Днес ще ти покажем как да си направиш тази прахосмукачка с подръчни материали. Това е Майстор X в поредицата му да създава ръчно направени уреди. Ще използваме паялник, ножица, запалка, ключове, вентилатор, мрежа, ножче, батерия, тиксо, бутилка и пистолет за горещ силикон. Първо разрязваме бутилката с ножчето, след което трябва да сложим вентилатора в бутилката. В момента вентилатора не влиза, така че просто ще изрежем краищата му с клещи. Сега вече трябва да влезне. Сега срязваме леко шишето, за да може да изкараме кабела отгоре. А сега ще ни трябват отвори, откъдето да излиза въздуха, така че се заемаме с паялника. Сега трябва да залепим кабела и да фиксираме вентилатора. Залепяме с горещ силикон, за да не се мести. И сега продължаваме с мрежата за комари. Тя служи за да спира боклуците да отиват във вентилатора. Помагаме си, като я залепим първо с тиксо, за да седи в правилната позиция, след което я залепяме с горещия силикон. И мрежата е готова. Сега ще изрежем излишните краища. Сега ни трябва батерия, връзка за батерията и ключе, което да спира и пуска прахосмукачката. Запояваме кабела за ключето. И вече стигнахме до това да сложим и предната част на прахосмукачката. Това е дръжка. Няколко листа картона, изрязани в една и съща форма и залепени. Сега ще ги използваме, за да направим дръжка на нашата прахосмукачка. Залепяме ги отгоре. Ще залепим вече запоените ни ключе и батерия за самата прахосмукачка. Нека пипне малко и външния вид на прахосмукачката. Тук нека използваме тиксо. Също така е хубаво да си направим и маркуч за самата прахосмукачка, за да може да събираме боклуци дори на още по-недостъпни места. Прикрепяме маркуча и го залепяме. Също така, който иска, може да си оцвети и дръжката, за да изглежда по-добре. Време е да тестваме нашата прахосмукачка. Ето, тествахме нашата прахосмукачка, че работи, но ако на вас не ви се занимава да си правите такава, отидете на сайта на Technomix, където има стотици избори от всякакъв вид прахосмукачки.